Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Wolfenstein 2 и продължаваме от там, дето стигнахме предния път. Така, сега да активираме тази глупост и да политаме. О! О! Тос пък! Мерси, че ме спаси! Аха! Лена, тая има сила да ме вдигне, вау! Добре, че количката ти помага. Нани, нани, бебе! Айде, айде, не е време за романтика! Ще умрем! О, боже! Е, аз ви казах, не сега, ама... Давай, давай, давай нагоре. Изитаме! Уху! Оле! Тук има бой! Я. Той е пиче... Безсмъртен? Оу! До тука беше с безсмъртието. Оу! Как го халоса? Мале, тази пак е яла! Спри да ядеш! Виж се на какво приличаш! Пръс е такова! Айде, чупкам! Фръс! Ей, разминай се! Там! Let's go! Аха, точно! Ууу, летяха! Спокойно! А така, аз винаги намирам начин. Let's go, Димитри! You going to run us over with your little wheelchair? Айде, разгуби му се бронята. Останаха погащички.
Това е жена. Не, ще ритне, ще ритне! Ау! Пласна я. Ще ти плювна в лицето, бе. Абе, не ми замахвай. Пустете ме! Не! Не! Искам да се бия! Дайте ми едно в едно! Абе, не ми размахвай тази пръчка, дай ми я! Да виж къде ще я завра. Так, как за смея? Добре. Мале, само чакам това да я убия, да видите аз как ще се смея тогава. О-оу. О-оу. Не! Оу, а добре. О-о, не, не, не! Бомбонгс, вау, това ме кефи. Оу. О-оу. Ей, да бидете! Аз не мога ли да мръдна нещо да направя? Падна тя. Ще направиш дупка в кораба, бе, момиче. Такива тежки предмети не трябва парат на земята толкова силно. Не лази, бе! Стани! Стани, бе! Айде, е клюмна. Мале, сега ще го забие толкова смазно. Чай са! Защо главата не ми я зачита като нейна? Why? О, пръска! Така ще ти дам главата на дъщеря ти, само дето тя ще изяде, защото погледни каква е. А! Пой! Оу! Отвърни! Давай! Айде! Таз пък.
once an old friend of yours? Kill ya. Bitter her out, that's life. Out them, bitch! Nine! Mister! Let's go! Айде, дай ми го! Супер стили! Let's go! Политаме! Хайде! Другия крак, момче! Вече имам крака! И съм на 50% кръв, супер. Така, взимаме амуниции, най-накрая малко да пораздвижим. Мога да скачам! Йей! Power armor, use the power armor on some attack to break through floor. Така, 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 така. Окей, left control. Boom! Fergus. Супер! Gotta respect a guy who can lose his arm and soldier on like it's nothing. Сега, тук има ли някакви лоши? Не. Това е... трябва ми инструмент, за да го таковам. Окей, ето тук ще намеря. Here we go! Айде, готово! Влизаме. Тук да не видя някой плъх. Така, няма никой. Ооо! Какво? Аха, значи така мога да го... Silent Takedown-а. Оле-ле, оле-ле! Това беше доста гадничко. Така, сега ще ме карат да ходя като плъх нарочно, за да ги кълцам. Така. Там и нагоре! Стая броня да съм малко като змия. Нататъка няма ли нищо? Добре, тук да се оборудвам. Я да видиме какво имаме на тук. Имаме кръвчица, но тя пак ми стича, така че няма смисъл от нея. Армъра ми е 200, което е яко. Оле-ле, нещо фенерче нямам ли? О. Натам ли съм? Stealth takedown. Here we go, man! Boom! И той е out от играта. Няма амуниции, какво стана, бе? Аха, ето го. Оле-ле, оле-ле, сгази го. Появи се, де? Айде, покажи се. Ало! О! Ама те са много! Направих 30 хедшота, супер. Абе, колко са още ще дойдат?
Е, това ме страх да ни зазад по едно и също време, защото... Амуниция, амуниция, амуниция! Я го, я! То сме стрелял. Я, какви сте работи? Така, о, армор. Супер. Не. Рич, контролер Б. Те се намира това обаче. О, някой ме стреля. А, тук имаше кръв. Така. Все генерали тук, където ми идват, бе. Чакайте да се напълня. И... О! Тук имаме нещо. Енигма код някакъв си. Няма идея какво е това нещо. Тук имаме... О, тук мога да инспектна. Някаква бележка. Няма кой да чете. Тук имаме друго, друга бележка. Махаме я. Предполагам съм натам. Преди това обаче... А, тук имаме друго. Не ме интересува. Просто да ги взема и така. Мога да отида нагоре, мога натам. Ще отида на тук и да... Това го махам. Така, влизаме. И... В момента... Не знам къде се намирам, но... Отново имаме амуниции. Имаме вече и гранати. Кул. Слизам надолу и... Сега продължавам на тук. Предполагам съм... Към правилното място тръгна, пък не знам. То... Така. Активирам това. Тук сигурно ще стане бой сега. Оу! Добре, тогава излизам от тази стая. Трябва да хвърля граната, как се хвърляше? Опа, готово. Оу! Готово. Оле-ле! Оле-ле, къде ме стрелят? Оу! Тумъч от тия! Няма амуниции. Сменяме оръжието. Няма ми от това. Охо. Ей, ще ви направя на туршия, ей. Айде, умри, бе! Нямам армор, това не ми харесва. Ех, тос като плъх. Много малко кръв станах. Мога да хвърлям брадви. Да се напълня с амуниции. Оле, мале. Тук се напрегнах. Оу, бомби чак хвърлят. Ай, приятели, къде сте? Охо. Някой мина. Много са. Наистина. То не се смогва. Добре. Това не мога да го оправя. Пък нямам и намерения. Така трябва да отида оттатък.
Чакай, тук има... Нещо си инжектирах. Отивам натам. Леле, аз съм отвън. Уоу. Така. Стигнахме до това място. Активираме го и да гледаме. Мале, кораба ли потъва? Оле! Потъна то! О! Излиза! Давай, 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 давай! Ще изплува ли целя? О, да, браво! Браво! Успяхме! Бум! Айде вътре! Да, мере, какво ще ме правите са? Ще стоя тук или? Оле-ле, мене ме зарязаха тука. Трябва да се върна там. Чайте амуниции. Така... Уоу! What kind of чудовище си ти, бе, човек? Прасе! Прасе! Оле-ле-ле! Няма ли как? Няма ли как? Няма ли как без атаком? Оле-ле! Оле-ле! Пържи! Аз какво правя? Ще играм на котка и мишка. Как да се върна? Чакай. Къде отиде? Къде отиде, бе? Не го виждам. Димитри, чуваш ли ме? Ау! Изпече ме почти. Ау, би го. Найс. Вече имам неговото оръжие. А така. Макс Таут, супер. Прес. Чакайте, защо ми пише така? Където е бутон? Това. И защо? Темит! А, ето го.
Готови ли сте? 3, 2, 1, бум! Ема, сега трябва го пусна ли? Дайте разтопи и другата. Това е мега яко. Само че не мога да го нося винаги със себе си, плюс че... Бързо се хаби. Аз малко изхитрих тука. Защото можеше да не го взема и да се сражавам с моето си оръжие. Така. Но. Какво пречи да се улесня малко? Тук мога да го презаредя още. Тук мога да се заредя и с обикновени амуниции. А така. Няма да е лошо, ако мога и да се хилна. Това мога стопа. И вътре имаме амуниции. Супер. Играта ми харесва как е направена. Сега съм... На къде съм? На там. Така. Армър. Кръв. Яко. Ами да отиваме нататък. Тук имаме... О, да инспектнем. Окей. И да видим. Докато мога да го ползвам, ще го ползвам. Пък после го зарязвам естествено. Бум. Слагаме армора. Излизам отвън. И трябва да отидем до там. Добре. Нямаш грижи. Оу. Тие ги изпържих. Само с един хит и умират. О, край, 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 сега аз ще умра. Бързо. Колко има това? Оу, презаредих го. Кул. Много мощно оръжие. Оу. Оу. Трябва да си отмъстя. Хе-хе. С твоето оръжие по твоята глава. Кой те карал да го използваш? Някъде дрънка нещо. Тук долу. Ааа! Ма ти си просто човек! Ти си просто човек. Така, нататък съм. Да заредим колкото можем. Армор. И да бъдем готови. Отново чувам стъпки. Трябва да готов. Уоу! Това не го видях. Малко паднах аз. Готово. Като някакъв дявол съм. Някаква мега машина. Давай, момче! Кой е по-силен, а? Май аз. Така. Изглежда чисто. Къде трябва да отида? Ето там. Така. Хух!
Тука. Чувам хора. Аха! О! Браво! Ами... Има ли място за мен? А, тук. Добре. Хайде! Напускаме! А. Ти сериозен ли си? Ще мъкнеш трупове с нас. Сега ще ни убият. И аз лайка бос и влизам без да ми пука. Добре дошли на борда! Сад! Smart! Stop fidgeting. You want something for the pain? No. Just get on with it, man. Now listen up. Caroline had a plan. Yes. The liberation of the United States of America. Caroline wanted to free the US and use it as a stepping stone to liberate the rest of the world. Stop, man, bae. Fucker, high water. This is what we're gonna do. Caroline. Oh, for God's sake, Max, stop helping. Why is there a Nazi on the boat? For this Nazi traitor, we'd all be dead by now. We owe her, so we can't kill her. Well, she fucks us over. You gonna fuck us over? No, mister. And I'm not a Nazi. Not anymore. All right. Now, Caroline had established radio contact with an American resistance cell in New York City. The only way we move forward... This plan is to build alliances with US resistance groups and mobilize the people for a revolt. Depth charges! Oh! What in the name of Satan's bloody ass is happening? I hear surface breaches. Multiple surface breaches. It's from fucking angle. Would someone care to tell me how the fuck she found us? Well, speak up. Someone inside your U-boat is transmitting your position. That is bloody marvelous. The Ausmerzer has been receiving messages from someone inside your boat. That's how we found you. Fucking who? Section F. Fucking what? Okay. Та със този диалект ще ме убие. But there is no section F. The maps are not accurate. We've looked and there is no door there. But if there is... But if someone is hiding in there, transmitting that signal? You lot investigate. I'm gonna have to go have a lie down. Kinderlich, come. Must be here. Move this locker! Astonishing. What do you see? Welded shot from the other side. Higgle, hey! Look to me! Use this! Woohoo! With some thoughts for improvement, I tink it with it a little. Thanks, I miss the old girl. Uh-oh! I will open this when you are done, big man. Аз сам мога си го отворя, спокойно. Хора, аз обаче ще приключвам до тук. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал Зелен Сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, ще може да намерите долу в описанието и бройче гляхте. Бай-бай!